Здравейте, звездни приятели и последователи на мой YouTube канал Астромедия. Намираме се в вихъра на най-турбулентният месец през годината – февруари, който съвсем естествено започва с електрическо пълнолуние, при което Луната се намира в Лъв, но срещу нея летят ескорт от 5 планети, сред които са и Слънце, и Плутон, и всичките са в най-кризисният знак Водолей. Същевременно текат процеси, които изцяло ще променят глобалният свят във всичките му размери – политически, идеологически, социални, и няма как това да не се отрази на личният ни живот, защото няколко висши планети сменят своя знак и на всичкото отгоре, сега през февруари, очакваме обръщане на Оран, който от ретрограден ще стане директен и накрая ще гръмне в края на месеца в квадрата си с едно знаково слънчево затъмнение в Водолей. И така, промените са неизбежни. И ние нищо не можем да направим, за да ги спрем. Още повече, те получават зеленият билет за движение и за право на развитие в божественият план. Но, какво да правим ние? Да променим ли нещо? Или да чакаме? Да търсим нови връзки, нови контакти, нова работа, защото светът ни ще се руши? И идеологическият, и политическият, и моралният. На тези и подобни въпроси се надявам да получите отговор, ако останете до край в това видео на Астромедия с мен, Антуанета Салфевич, вашият звезден преводач. Преди обаче да пристъпя към анализ на пълнолунието, което ще се случи в началото на месец февруари, искам да напомня, че в момента ние се намираме в нашата виртуална класна стая, в която аз водя заниманията си по астрология с моите курсисти. И да напомня, че на 21 февруари започваме с екип на Астромедия нов интензивен онлайн курс за астрология за начинаещи. Повече информация за курса можете да намерите на сайта astromedia.bg, а също и тук под видеото ще оставя координати как да се свържете с нас и какви са подробностите около интензивният курс Астрология за начинаещи. А сега ще продължа към анализа си на пълнолунието и процесите, които се случват в момента през месец февруари, като ще споделя екрана си, за да ви покажа картите, които всъщност ще бележат промените в нашия и политически, икономически, финансов и личен план. Предупреждавам, че това видео ще бъде една идея повече за запознати с астрологията, защото светът вече се мени, устремно навлизаме в водолейското време и все повече хора научават астрологичният език. Затова, ако нещо не разбирате, ако не ви е ясно, учите тепърва астрология, смятам, че начинът, по който ще представя видеото, ще ви помага, за да може и вие да тълкувате астрологичните карти. А сега вижте как споделяме. Сега ще споделя работните карти. Така, първо ще отворя картата на пълнолунието. Пълнолунието, което се случва в понеделник, на 2 2026 година, вижте в нулевият час.
Пълнолунието започва в самото начало на денонощието. И съответно, какво означава това? Че Слънцето е много ниско скрито. Това е едно нощно слънце. Искам също да кажа чисто технически, че картите, които ще видите, ще ви показвам, са направени за София, България. Нека да разгледаме картата на пълнолунието, за да отбележа няколко основни астрологични показателя, които ще характеризират това, което ще се случва. Както казах, Слънцето ще бъде в Водолей, но не само то. Вижте, че то ще бъде, продължава да се движи с ескорт от няколко планети. Общо 5 планети са в Водолей, които са свързани с нашият. Това са принцип Венера, Меркурий и Марс, които са свързани с нашият емоционален, ментален и волеви свят. Съответно, в групата е и Плутон, и Слънцето, нашето съзнание, които вече от доста време се трансформират и променят. Но ние все още не знаем как ще се проявят. И именно сега, когато Луната застана срещу тях, застана срещу този шпалир от лични планети, който е под въздействието на напрежението на Плутон, именно сега се очаква да стане ясно, да се така напрежението толкова много да се засили, че да започне да се цепи, да се променя, да се проявяват енергии и на емоционален, и на ментален план, които ще доведат до решения за промяна и до случайности, които е възможно изцяло да преобърнат нашия свят. След малко ще се върна на пълнолунието, на картата на пълнолунието отново, но преди всичко искам да припомня, че всяко едно пълнолуние е част от цикъл, който е започнал в началната си точка, която е фазата на новолуние. Нещо повече, пълнолунието е критична точка на цикъл. Момент, в който намеренията, които са се посяли в новолунието, сега при пълнолуние стигат кризисен момент и голяма част от тях се отричат от себе си. Те са недоволни от това, което се е посяло в началната точка. Защо? Защото именно с периода на пълнолунието енергиите се обръщат и започват да работят на друг план. Така, но за да си обясниме какво ще бъде точно напрежението, което сега ще промени, ще промени нашите настроения с това пълнолуние, аз ще се върна за малко в фазата, когато процесите започнаха. Сега, вижте, показвам ви в момента картата на новолунието, което се случи на 18 януари 26 година. На практика това беше първото новолуние за годината, за 2026 година. За това може да се каже, че до голяма степен то именно ще определя енергията за цялата календарна година. Тоест ние ще го четеме не само като етап, в който ще се случват събитията през януари и февруари, но като архетипен модел на събитията, които ще се случват през цялата година с цифрова стойност единица. Сега, това, което всички, които се занимават с астрология, са забелязали, че всъщност тук има един изключително хармонична фигура, наричаме я бисекстил, върха на която се намира този шпалир от 6 планети,
които задвижват енергията на бисекстила и работят по центъра на бисекстилната ситуация, а именно съвпада на Сатурн и Нептун. Тоест, какъв е превода? Още с това новолуние, още в началото на календарната година. Тези планети, които са в съвпад, са заявили готовност за промяна. Готовност за това, че те ще участват и ще се включат в новите процеси и съответно ще се адаптират към това, което тепърва предстои да се случи, а именно промените в емоционалният, социалният, политическият свят. Само да кажа за тези, на които не им е ясно, тази енергия, която ние тук наричаме енергията на бисекстил, означава, че промените ще се случват в наша полза само и единствено, ако ние сме активни. Ако не приложим активност, то тогава промените ще третират нас. Те ще ни променят. Те ще ни адаптират. Но ако ние вложим лични усилия, ако ние имаме намерението за промяна и следим обстоятелствата така, че да се адаптираме към новото, което предстои, а то ще е глобално, тогава винаги ще е за добро. Тогава винаги ще получим тези знаци, с които да се адаптираме и да вървим напред. Но вижте също какво сериозно указание е заложено именно в тази карта на новолунието, с която ви казах, че тя е архетипна не само сега за февруарският месец, но е архетипна и за цялата ни година. Важно е да се отбележи, че самото новолуние се намира в последният градус на Козирог. Тези градуси, които са последни от знака, ние интерпретираме като критични, като кризисни. Как бихме могли да преведем сега ситуацията? Като цяло, тези, които учат астрология, знаят, че Козирога се свързва с конкретен резултат, до който се стига с план, стратегия, дисциплина, търпение, законопослушание. Тоест, все неща, които са свързани с устойчивост, с отговорност, с усилие, с воля и с спазване на закон. Да, обаче, когато е засегната толкова ярко, когато е засегната последната точка, последните градуси на знака Козирог, тук всъщност картата показва, в енергията има едно нетърпение, че няма време. Знаете, че Козирог е свързан с времето. Няма време. Резултатът трябваше вече да е приключен, а все още той не е видим. Съответно, това е залага се един период на равносметка, на желание да видиме крайната точка, но това е кризис, защото промяната предстои. И вижте колко интересно се показва, че вече, тъй като този стелиум, ние го наричаме така, от 6 планети, които задават смесената енергия, в нея, всъщност, в този стелиум, той започва с съвпад на Марс и Меркурий, което в Козирог, което означава аз трябва да постигна резултат, аз трябва да направя равносметка, аз трябва да направя своят план за годината. Трябва да предприема конкретни стъпки, конкретни действия, конкретни запознанства, за да мога да се справя с перспективата и въобще да имам перспектива за новата си година, за да мога да постигна резултат такъв, какъвто аз искам. Да. Обаче емоционалният ни свят се трансформира с енергиите на Водолей. Т.е. трансформира се неочаквано. Трансформира се панически, защото очаква, че нещо ще се случва, но козирожката енергия не е в състояние да предприеме мерките за тази адаптация и за тази промяна. Тоест,
в новолунието, първото новолуние на годината, е зададен силен устрем за ред, за правила, за структура, за това да оцелея, за това да постигна конкретен резултат. Но този резултат, този устрем е свързан с резултат, който е свързан с миналото, с нещата от материалния свят, от материалната епоха, която приключва сега. И нашият емоционален свят го усеща промяната и усеща, че начина, по който ние правим своите стратегии, правим своите планове и напътстваме ума и сърцето за постигане на конкретен резултат, тези планове вече не важат. Те ще се променят на пух и прах. Защото ще има нови социални, политически и икономически условия, които ще се проявят още тази година. Показвам ви фазата на новолунието, защото колкото и тази, нали, тая картинка, тук астрологична да изглежда прекрасна, защото промените се случват по Божия план, толкова и в нея е заложено на огромно напрежение, една огромна паника, едно огромно предчувствие за промяна, която в себе си има устрема да удържи старото, защото новото, което предстои, е неизвестно. И ние не знаем дали ще можем да съхраним формата си. По-скоро подозираме, че няма да можем да я съхраним. Но ние не знаем какво да направим. И сега, също с тази енергия на объркване и на паника, ние живяхме през целият втората част на месец януари. Защото Луната и съответно личните планети се движеха в дъгата на този бисекстил. Тоест, ситуацията е такава. Създава се, началото на годината започна с енергия, като че ли събрана в един мехур. Като че ли емоциите, чувствата ни, мислите ни, действията ни бяха в пелена. Ние не знаехме да ритаме ли, да сме спокойни ли, да вземаме ли решения, да действаме ли. Тоест, като че ли светът беше потопен в мъгла. И като че ли беше по-добре да спим, да не правим нищо или да действаме панически, заради някакви случайни външни фактори, които идват отвън. И тук искам да покажа първото пропукване на този мехур. Кога се случи? Случи се на 26 януари, когато стана голямата, великата ингресия на Нептун в Овен. Но тези промени, които задават тази ингресия, те са генерални, те са с мащаб, който нашето човешко съзнание на този етап не може да обгърне, защото един живот не стига, за да видим циклите, които са се задвижили сега. Само да припомня, че за тези, които знаят, или пък да кажа за тези, които не знаят, че Нептун е висша планета, такава, която е от транссатурновият свят, т.е. извън нашите представи за граници, извън нашите представи за кожа, за край. Нептун е принцип на абсолюта, принцип на великата, неназемната, на божествената любов, който е открит за съзнанието, за да учи съзнанието на уроци, свързани с единението на човешкият род, с идентичността на човека, с това, че човечеството е една голяма единица. И всеки един елемент от тази единица е дроб, различно на единицата. Но съзнанието за тази идентичност на човешкият род, той е свързан с
огромни процеси на глобализация, много от които на нас въобще на този етап не ни харесват и за които ще говоря най-вероятно, ако имам условията в следващо видео, особено когато коментирам влизането и на Сатурн в Овен. На този етап обаче това, което искам тук да кажа вече в личен план и като информация, че промяната на знака, която на Нептун в Овен, той промени нашата реагентност. И тепърва ще променя нашата реагентност. Най-малкото, защото Нептун все още управлява северният лунен възел в Риби. А това означава, че той управлява процесите, на които трябва да се учим. Уроците, които трябва да учим, уроците свързани с сърцето. А какви са те? Докато Нептун все още беше в Риби, на много лични ситуации ние подхождахме емпатично, много лично, състрадателно. В повечето случаи приемайки себе си за жертва, приемайки себе си за това, че нещо не сме направили, че това трябва да се случи, че ние сме тези, които трябва да търпим, че ние сме тези, които трябва да проявяваме милосърдието в земният план, което често е свързано с очакване, с покой, с неправене на нищо, дори с оставане в блатото. Тоест, оставане нещата да отминат и някак си да си се наредят по себе си. Когато Нептун обаче влиза в Овен сега, при тази нова ситуация, тъй като ситуацията е на емоционална, не само на физическа, но и на емоционална разплата, на късане на старите връзки, на изчистване на старите емоционални задръжки, на смяната на модела на любов и на обвързване с другия. Влизането на Нептун в Овен ще ни направи активни към нашата гледна точка. Отменени, защото самите теми за сърцето и за любовта ще бъдат в Овен, а Овена изпепелява всичко, в Овена милосърдие няма. Там има кръв, има желязо и поради тази причина сърцето най-вероятно емоционалните теми, състраданието, разбирането, представата ни за допия ще бъдат изцяло подменени и най-вероятно това много сериозно ще се отрази с тенденциите, свързани с изкуственият интелект, защото Овена е ума. Но за това нещо ще говоря по-нататък. Исках още нещо тук да напомня, да отбележа, когато се случи новолунието. Вижте, че всъщност големите същинските процеси, които се случват по време на новолунието, особено в първата му част, те се движат в един много тесен участък от дъгата. Тоест, като че ли са в някакъв мехур. Ето какво се случва, вижте. В принцип, докато Луната, ние наричаме тази фигура връзка в астрологията. Вижте как Луната тръгва и върви вътре в тази връзка. Няма как енергиите да се сменят, докато Луната върви във възела. Обикновено тогава, когато Луната върви в един подобен възел, енергиите, които манипулират и управляват процесите, те стоят в отсрещната страна на възела, в случая в Везни. Най-вероятно процесите, които ще се случват и се случваха до края на месец януари, те са външни процеси. На вътрешен план ние трудно можехме да разберем какво точно ще се прояви,
Дори в самите нас имаше голяма несигурност, имаше много възможности, много различни емоции. Този огромен стелиум, който е тук в началото на новолунието, той именно предразполага за такива крайности в настроенията, неяснота на желанията, неяснота на мислите, и като цяло енергиите бяха такива, че все едно сме под някакъв похлупак. Иска ни се нещо да направим, но не знаем какво. Затова се ориентираме единствено по движението от външния свят. Ако навън е студено, ние се обличаме спрямо това. Ако се скараме с шефа си, ние съобразяваме настроението си спрямо това. Ако влеземе в конфликт с нашите партньори, нашето настроение изцяло се задвижва именно от тези скандали. Но с излизането на Луна от този мехур, именно в края на месеца, след като Луната мина Уран, и след като мина и последната планета, крайната планета Юпитер, тук нататък вече стигаме до яснота. Съзнанието и не само нашите настроения, нашите реакции започват да свикват с външната реалност. И вече настъпва яснота кой съм аз, какво искам и какво иска света от мен, и започва да ми става ясно, че това, което другите искат от мен, това не са точно моите желания. И ето, че с това разбираме за конфликт между външната среда, между това, което се очаква и се иска от мен, и това, което искам аз. Именно с това противоречие ние навлизаме в фазата пълнолуние. Сега, какво се промени, докато Луната стигна в Лъв? Едното от важните неща, които се промениха, е, че планетите, този голям стелиум, който беше частично в Козирог и частично във Водолей, той вече изцяло е в Водолей. И съответно именно той е опозиция на лунното ни естество. Нека да кажа, да го преведа какво означава лунното ни естество. Това е начина, който ние се адаптираме. Всички ние, вещите същества. Начина, по който реагираме на мнението на другите, на очакванията на другите, на представата ни за престиж, на представата ни за индивидуалност. Какво сме ние? Именно сега, когато вече Луната стана най-голяма, порасна най-много и стана най-голяма, и то именно в най-индивидуалният знак, в Лъва, там, където е сърцето, там, където всеки може да каже аз искам това, именно тези лични желания застават напреко на процесите, които са неизбежни и които реформират света. Какво означава това? Казахме, че новолунието залага в себе си промени, които са свързани, които са обещават да се адаптират към новите тенденции в света. Защото, вижте, самото новолуние, което аз вече го мръднах, самото новолуние всъщност беше в една прекрасна фигура, която ние наричаме бисекстил. Тоест, и тя включва трите висши планети, включително Сатурн. Такава фигура тя стои от лятото на небето, и от преди това, и още няколко месеца ще дава една положителна енергия, един зелен паспорт от природата, от божествения свят. Т.е. всичко, което се случва сега, то се случва по Божията воля. Добро или лошо, както искаме да го оценим ние, то се случва, защото трябва да се случи. Именно този шпалир от планети, които включват нашето сърце, нашият ум, нашата воля, с процесите,
Тук се случи в началото, при новолунието през януари, като едно одобрение, като едно съглашателство, че ние сме съгласни на тези промени, които предстоят. Обаче, точно сега е време по пълнолунието ние да си дадем сметка колко добро е всичко това за нас. И преди всичко, процесите са неизбежни, но как да се адаптираме към тях, така че да не се загубим. И понеже пълнолунието е критична точка и в случая ще бъде критична точка, свързана с нашата индивидуалност, то твърде възможно, в зависимост от това какво и къде се намира и какво задвижва в нашата карта, пред много от нас да се изправят въпроси. Искам ли го това? Харесва ли ми този процес? Харесвам ли се аз в тази връзка? Какво бих могъл да направя? Как мога да променя нещата и въобще трябва ли да ги променя? Тоест в февруари месец, приятели, ние започваме с една много революционна лична енергетика, която има за задача да запази собствените ни приоритети, собственият ни аз. Ние с това пълнолуние в началото на февруари, дори сега доста трудно ще знаем на къде да продължим. Трудно ще виждаме процесите. Ние само ще виждаме това, което се срива около нас, това, което се променя, това, което е неизбежно. Но, за да можем да използваме енергията на времето, за да можем да насочим своята енергия в правилна посока, а не да бъдем просто използвани, това ще изисква да се научим да си пожелаваме, но и да се научим да отричаме. Да казваме не искам това. И даже този процес на изхвърляне, на изчистване, в момента след пълнолунието в Лъв, ще е много по-важен, отколкото да натрупваме и отколкото да правим в момента нови планове. Сега не е време за нови планове. Сега е време да преосмислим връзките си, да преосмислим работните ни процеси, да преосмислим нашите действия, отношенията ни с родителите, отношенията с партньорите, с децата, с работодателите. И да вземем решение за себе си, искаме ли това да е така. Прекрасно време за пускане. Прекрасно време за хвърляне. Особено добро време за пускане на килограми. За вкарване в форма. За повишаване на самочувствието с неща, които радват нашето сърце, които красят, които ни дават самочувствие, с подаръци, които правим за самите себе си, с радост за себе си. Било то под формата на спорт, било то под формата на някакви екскурзии, на събиране с приятели, с които ни е приятно. Аз лично, между другото, имам късмет същото. Сега след това ново пълнолуние, защото ще ми махат железата от крака. И реших, че това е много символично да се освободя от определени тежести. Пожелавам и на вас да си намерите символично нещо, с което да се разделите. Идеалното време сега, знаете, от 4 февруари започва житният режим, така че можете да се възползвате и да смъкнете някой друг килограм от зазименото си януарско тяло. Но искам да кажа, че все още няма нищо революционно в това пълнолуние. Единствената революционност е в нашата гледна точка. И всъщност това е идеалното време, за да можем да променим гледната си точка. Да видим истината. Много процеси, които са се затлачили от миналата година, от 25-та година, особено от октомври, особено от ноември, процеси, които са ни накарали да дадем шансове. Особено след новолунието, което беше в последен градус на Козирог.
Ние така искахме да реабилитираме, да си обясним някакви неща, да се оправдаем, да си казвам, ето, за старата връзка има нов шанс. Тези процеси сега се проявяват в своята истина. И ако ние продължаваме романтично да вярваме, че можем да залепим счупената чаша, тогава ние ще трябва да държиме тая чаша с двете си ръце и когато дойде време за генерална промяна, тя ще дойде много скоро, ние няма да сме в състояние да скочим. Нашите ръце ще са пълни. Ние няма да можем да се адаптираме. Затова сега това пълнолуние е особено важно за промените, които можем да осъществим лично към нас. И понеже споменаха вече за важността на промяната, която направи ингресията, която направи Нептун. Искам да обърна много сериозно внимание на нещо, което всъщност промени Нептун, как промени личната ни гледна точка, понеже говоря за личната ни гледна точка. Влизането на Нептун, ингресията му в друг знак, смени отношението ни към жертва. Нептун влезе в Овен, а това е активна енергия. Енергия за действие. Енергия за вземане на решения. Доскоро, докато Нептун се влачеше, и то знаете, доста бавно в Риби, той предизвикваше в нас милосърдие, състрадание. И това особено по отношение на връзките. Караше повече от нас да се чувстваме жертва. Да поемаме тежестите, да поемаме товарите върху себе си, да поемаме вината. Говоря това основно и заради отношенията. Основно и за родовите отношения, за отношенията в семейството, за отношенията в партньорството. Сега, когато Нептун влиза в Овен, темата на северният възел в Риби, която предстои да решаваме още половин година, тази тема ще получи друга окраска. Окраската на активност. Ще изисква от нас позиция. Ще изисква от нас динамика. Ще изисква действие. А не покой, не уседналост, не заблатяване. И точно за това в момента, сега, когато истината проблясва, много са важни личните избори. Дали ще продължаваме да си затваряме очите? Дали ще останем в паниката, плутонианската паника, с която започна новолунието, то започна с съвпад на Плутон и Венера. Дали ние ще останем в тази фиксация, в очакване нещото да не се промени, само защото ние сме решили така? Или ще допуснем да погледнем ситуацията от друг ъгъл, да видим, че всъщност динамиката зависи от нас. Да не стоим и да чакаме другият да вземе решение. Другият да ни каже кога и къде. А ние да намерим смелост и да кажем, да, аз искам това и това. Ако не мога да го получа, значи няма да е сега. Започвам да върша други неща, ти или той, или работодателят ти, или партньор ти, станете готови да ми предложите това, от което аз имам нужда, добре, тогава ще си помисля. Тоест, идва време активните да сме ние. Но понеже това време няма да е много дълго, и понеже скоро, много скоро, до края на месеца дори, и до следващата минимум, най-много до април, май, енергиите главоламно ще се завъртят. И ние вече трудно ще имаме времето да мислим за нашите неща. То сега е време да взимаме решение. Ако се наложи да тръгваме по друг път, в сърцето си, в ума си, да преструктурираме отношенията си към другите, сега е време това да се направи, докато все още личните планети са в съвпад. Тоест, цикъла на новолунието, което ще премине
в слънчево затъмнение е не толкова глобално конструктивен за някакви приоритети и за някакви планове, които трябва да направим през годината, а е по-скоро конструктивен за нашата гледна точка. Къде е мястото ни в света? Как ние да се проявим така, че да сме щастливи, така, че да сме полезни, така, че да даваме, така, че да се радваме, така, че да чувстваме, че живеем в този свят, защото ако не го направим, станем от онези, които тепърва ще бъдат с изпити мозъци, бъдат с хладно сърце и ще влезат в, така да кажа, гвардията на това, което наричаме изкуствен интелект, който напредва в света. И все пак искам също да ви покажа вече с намаляващата луна, какви ще са другите процеси, които трябва да наблюдаваме и тези процеси, които на нас много сериозно ни влияят и ще ни влияят до слънчевото затъмнение. Искам да ви покажа картата само 2 дена след пълнолунието, която е интересна с какво. Да, Луната е влязла в Дева, вече е отишла на южния си възел. Да, тя има секстил с Юпитер, което означава, че процесите ни по изхвърляне и по изчистване са изключително плодотворни, изключително... Тук, ето на това пълнолуние, първите 3 дни, особено дори да направите лунната диета, сигурност можете да я схвърлите много. Много от ненужната вода, ненужните килограми от своите тела, изключително ефективно ще бъде това пълнолуние. И заради още един важен астрологичен факт. Уран се обръща. Уран, който половин година беше ретрограден, който през лятото за много мъничко влезе в Близнаци и показа новите тенденции. Сега, от началото на февруари, още на 4, той се обръща и тръгва напред. Когато обаче Уран е стационарен, неговата фаза на стационарност е доста дълга. Може да се каже, че е поне 5-6 дни преди стационарността и 5-6 дни след стационарността. Какво означава това? Стационарният Уран създава енергия на невидимо електричество, изпълва пространството с невидимо електричество, което се отразява на нервният ни свят по всевъзможни начини. Самите ние сме изнервени. Самите, примерно, пипаш вратата, усещаш искри, чупиш чаши, не може да ти се запали колата, стават къси съединения. И това са безобидничките форми на стационарен уран. Като цяло, стационарният уран може да ни вкара в битки всякакви, в пререкания, от нищо нещо да се запали, да възникнат конфликти дори с най-добрите ни приятели, с братята ни, с сестри. И като цяло, уран, който ще бъде изключително важен за затъмненията, които предстоят, сега той ще бъде изключително ползотворен за процесите на късане, на раздяла, процесите на истина, защото с Урана се проявява истината. Неочаквано. Неочаквано разбираме някакви неща. Неочаквано нещо е казал някой за нас. Чуваме, подочуваме, изпускаме се, преобръщаме си мнението, преобръщаме си позицията. Тоест, идва време на обръщане на света с хастара напред. Тоест, сега е много важно да осъзнаваме тази свръхнервност, защото поне ако не знаем защо ни се случва, най-малкото да обвиним Уран. Някак си ще се чувстваме по-спокойни в света.
Но вижте, в такива моменти идват прозрения. Това може да са творчески прозрения. Да ни хрумне, да направим клип, да започнем да пишем книга, да поставим началото на някаква дейност, или тя може да не е толкова революционна, просто да променим отношенията си към близките хора около нас. И въобще всякакви чудеса с неочакван характер можем да очакваме точно сега, защото пак казвам, че сега сме в процес на чуденка. Ние не знаем на къде да вървим, но знаем, че искаме да запазим себе си. Искаме да се съхраним. Искаме да продължим да живеем такива, каквито сме, с нашето сърце и с нашия ум. И именно сега, ако зададем въпросите си на Уран, той неочаквано може да ни излезе с предложение. Включително предложения заедно. Включително партньорски предложения. Включително някаква новост в емоционалният ни свят. Така че това разтърсване, което ще се случи в изключително вакуумната и така изпълнена с напрежение януарска среда, ще дойде именно от неочакваните събития, с които предстои да се прояви интензивно именно нашият този стационарен Уран. Така, и другото важно събитие преди затъмнението, което предстои да се случи, за което сега исках да ви говоря, това е събитието, астрологичното събитие, което ще се случи на Свети Валентин, а именно Сатурн, планетата на резултата, планетата на законите, правилата, реда, края на нещата, влиза в Овен. Сега, специално за влизането на Сатурн в Овен и Нептун, аз ще направя отделен клип, защото това влиза, надявам се, разбира се, не обещавам, казах ви, че сме в период на стационарен Уран, така че наистина всичко, намеренията, които имаме, може изцяло да се променят. Уран прави това. Но това събитие, да ви казвам, обръщам внимание на влизането на Сатурн в момента от личен план, за да погледнем нещата от личен план. Тоест, влизането на Сатурн в Овен ще бъде вече една прелюдия пред събитията, които предстоят да се случат. Те ще бъдат социални, икономически, политически. Те ще зададат изцяло една нова програма, нова идеология, нова идеологема в света, която, разбира се, вече тя се е оформила, просто тогава ще започне да се проявява. Но аз исках да обърна внимание, че самото новолуние, което се случи в Козирог и който имаше управител Сатурн, темата на новолунието всъщност започва да се реализира, започва да става ясна именно сега, с влизането на Сатурн в Овен. Тоест, това, което мога да кажа и така да ви, ако може да ви помогне, нали, да ви подкрепи в плановите колебанията, които ще се случват, с които повечето от нас ще живеем и през февруари месец, е, че ако искаме да сме наясно с някакви планове, с някакви договори, нали, с изясняване на определени ситуации, то това можем да го очакваме при вече намаляващата луна, след 10, даже особено след 14 февруари.
Тоест, нашата мисъл ще бъде много по-подредена, много по-конструирана и много от нещата, с които сме тръгнали през януарското новолуние, много от нещата вече ще са отпаднали. Тоест, сега, в началото на февруари, все още не бива да се обвиняваме, самообвиняваме, да влизаме в ролята на жертва, че не ни е ясно, че сме объркани, че сме изнервени, че искаме нещо да родим, но не знаем как. Вижте, че чак на 14 февруари, чак с влизането на Сатурн в Овен, Слънцето чак сега ще направи квадратура с Уран, която ще бъде активна и по време на затъмнение. Което означава, че плановете ни, каквото и да сме го кроили, ще се промени. Това не означава, че не трябва да правим планове. Няма как да не правим. Ние сме много изнервени, ние сме с изключително засилена интуиция, че нещо ще се случва и ние нещо трябва да направим. Не можем да стоим и да стоим като в капан. Но все по-ясно ще става след втората половина на февруари как въобще да реагираме, защото чак тогава ще са ни ясни някои основни процеси. Вече ще започнем да избираме механизми и инструменти, с които да действаме. И разбира се, именно в това време, вече около Свети Валентин, можем да очакваме много нови срещи, много нови предложения, включително и в емоционален план. Връзки, които са в разпад, твърде вероятно окончателно да се разпаднат, но се дава нови шансове. Същото е в процеса работата. Възможно е неща, преговори, които са свързани с работата през януари, през февруари, да са били затлачени, неясни, дори да сме започнали на нова работа, да не ни е било ясно какво точно имаме да правим, какво се изисква от нас. Нека се доверим на времето в втората част на февруари. Тогава вече започват да се изясняват правилата и ние можем да работим с приоритети. Можем да си направим личен план, но пак с уговорката, че сме се възползвали от пълнолунието в Лъв и че за основен приоритет сме поставили себе си, а не това, което искат другите. Само по този начин, само ако ние сме на върха на пирамидата, ще можем да видим промените, които ни се отварят заради самите нас. Промените ще са много, първа те ще се проявят. Още тук в това видео искам да кажа, че веднага след затъмнението, което ще е на 17 февруари, веднага след това Меркурий с няколко дни след това слиза ретрограден, което означава, че много от плановете, които сме ги направили сега, пък ще се забавят и на практика активният живот ще тръгне след 20 марта. Но до тогава много време ще изтече, много искри ще се проявят, много неочаквани новини ще има около нас, с много нови хора ще се запознаем, много нови възможности ще излезат пред нас. На звездното водолейско небе е пълно с звезди, така че възможностите са пред нас. Нека посрещнем новото време с празни ръце, с готови за новото, без страх и това със сигурност ще ни отнесе в нови висини, ще ни покаже нови шансове, нови възможности за творчество преди всичко. И така, приятели, надявам се този формат да не ви е изморил, в който представям прогнозата. Ще се радвам да споделите
под това видео как възприемате тази информация. Пак казвам, че тя е насочена преди всичко за хора, които вече навлизат в астрологичният език, защото астрологията ще е новият език, който ще събира хората. И действително е много важно вече да имаме основна, всеки да има основна представа за скритите и за явните понятия, които са заложени, смислите, които са заложени в астрологията. Отново напомням, че аз и моят екип стартираме интензивен курс по астрология за начинаещи, който започва на 21 февруари, така че ще ви очаквам да се срещнем заедно в този виртуален клас. Благодаря и до скоро!